Здравейте, скъпи брада, аз съм Ивка Бебе. Вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе Подкаст. Искам да направя един анонс преди да стартираме днешния епизод. Ако имате нужда от фото или видео студио под найма, ако искате и вие да имате подкаст студио VoiceBG е вашето място, разполага с всичко. Студия, техника, осветление. Абе, каквото се сетите така че, долу линка в описанието и вече нямам търпение да представя следващия ми гост Пет Киронова най-урата фенка на пресола, определено. Ти си страшна тикток звезда в момента, човек. Направо правиш по 5 милиона всичките тиктокъра и слагаш в малкия джоб. Тотално. Кажи ми как стана така, че ти буквално за два дена, ти го правиш, ти ми каза преди малко, от 20 години, буквално за два дена ти стана супер вайрал. Ами, знаеш ли, Ивка, страшно ми е приятно да ти гостувам. Аз Благодаря самата... ти, че прие поканата първо. Моля. Да. За тебе винаги. Ние се познаваме преди това, едно да го кажем, ние се познаваме много преди аз да бъда и в и ти да станеш, вече тикток звезда, Ние се познаваме от участията на пресала, защото а аз е. доста често обикалях също. Но кажи ми сега как така се случи, кой всъщност беше първият клип, който така стана по-популярен. Значи аз самата наистина не знам дори кой е първия клип. Но реално почнаха да ми звънят хора от чужбина, сестра ми да ми от Германия. А, Интернационална И, органини, и да. казаха, ти знаеш за какво става въпрос. Аз казах, не. Ти направиш шапиговите. Същност, кога разбра, че си направила, имаш на едното клипче 5 милиона гледания, не знам дали си запозната. но да. Това е супер много. Наистина супер много за българските ширини. А, как се почувства, когато разбра, че имаш толкова много гледания, толкова много хора ти се радват, копирате, те, правят стичове с тебе? Ма да, копират ме, правят някакви скетчове. Ами да. аз в началото буквално бях шокирана. Абсолютно шокирана. Mm -hmm. Да не говоря за семейството ми, нали? Как, как го прехате, майка ти? Ами, бяха много шокирани, ти много странно им беше, притеснени бяха. Mm -hmm. Обаче след това вече аз им обясних тя и сестра ми от Германия, защото mm -hmm. а, тя първа всъщност видя нали, за какво става въпрос. Ги успокои, че това даже съвсем нормално в чужбина. Това Въпросът в чужбина. е, че за България не е нормално човек, който. В смисъл, аз наистина от 20 годи, близо от 20 години съм фенка на преслава. Толкова ли станаха ме и... вече? 20 години човек да. е направо? Да. 20 години тя на сцена, ти пред сцена. Да, тя, тя доста често го казва това нещо. Търса на ли беше пред теб това да се получи? Тази слава, която в момента имаш? Ами, буквално. Пак казвам, аз в началото и аз бях леко стресирана. Уху. Обаче след това. Аз и на нея го казах. Разбирам а, на теб какво ти е. Те са <сък> как е от другата страна вече. <сък> да. Искала ли си <сък> някога да бъдеш известна? Аз зная отговора, но искам и хората да го, да го разберат. Имала ли си някога мечта да бъдеш популярна, да си разпознаваема, хората да те спират по улицата? А да ти казват, абе, да, на снимка, да, един автограф. А, реално, аз винаги съм имала още от малка мечта да съм певица. <сък> Не точно разпознаваема, просто певица. Къде се разминаха нещата? Защо? Ами, честно казано, а, понеже и двамата ми родители са учители mm -hmm. и винаги са ми казвали на музикант ще не храни... А, това не е за тебе. Тоест, те са ти го набивали това в главата, да, и ти абсолютно. по един или по друг начин си се отказвала в последствие. И аз даже 6 години бях а, в а, Хасково в хора за народни песни. Разкажи всъщност за себе си. Ти си от Хасково, как да. ти се завърта живота да дойдеш тук в София, да живееш тук, да работиш тук? А, всъщност, а, значи, а, исках да следвам а, нещо, което е свързано с музика. Mm -hmm. Обаче така става. ти си че... държища та... да. главната линия в живота му. Обаче, нашите просто а, нали, прецениха, че най-добре е да. Че е хубаво да завърша право или медицина. Mm -hmm. И реално така дойдох тук в София, завърших в много български право. Страхотно. Но, Но... работиш ли е в момента по всъщност, специалността не, си? Не. не. По професията не. Завърши Успава да завършиш успешно. Да. Значи да. имаш диплома за юрист. Точно така. Ето, тук вече ме е занадо. Това не го знах и аз. Защо, защо не почна да работиш нещо свързано с тази специалност? А, значи, честно казвам, аз видях а, как стоят нещата. В смисъл, а, това е професия, която до някъде е наследствена. Uh -huh. Също, между другото, горе-долу, както и отчителството. Има го, да. да. Определено. И плюс това трябва да, си, трябва да си много на нахакан с хората, да, да знаеш как да подходиш към а, всеки клиент. Mm -hmm. И на мене ми беше малко трудно, защото аз съм доста, как да кажа, лесно може човек да ми влезе под кожата. Тоест, да реши, че това не е за теб. Да. И реши да минеш в каква насока, сега но, професионално. Но аз съм, между другото, само да отбережа, че никога не съм съжалявала, че съм завършила право, защото мога да кажа, че 80% от българите не си знаят правата. Тоест, теб ти помага това в, да. в личния ти живот. И колкото мога, помагам на роднини на близки. Юрист консулт. <laughs> без, без, да имаш фирма. Кажи ми в професионален план в момента на къде си. Какво правиш, за да се издържаш? как си изкарваш прехраната? Какво те правиш щастлива? Всъщност, прави ли те работата ти щастлива? Ами и да, и не. В смисъл, че Сменила съм доста работи. Mm -hmm. Била съм а, оператор кол-център за събиране на вземания, mm -hmm. а, в момента тоест, а, съм към май едно външна фирма, mm -hmm. yeah. която обслужваме едно, само че от вкъщи. И, То си си office, офис. Хоум офис да. съм Най-хубавото нещо да. на този свят, може другото. <laughs> да, Значи имаш достатъчно време за себе си. А, Знам, че преди да бъдеш почитателка на Преслава, си била почитателка на Десислава. А, Разкажи да. ми, защо Десислава обикаля ли така, както за Преслава и какво стана всъщност, че да преключиш да, да. Не да и да и се възхищаваш, но приключи да да обикаляш заедно с нас. Не, аз не съм преключила да и се възхищавам не най-малко. Mm -hmm. А, самата а, Преслава ми е казвала. Петя, ти знаеш кой да харесваш смисъл, само пееш ти, можеш ти певици. Mm -hmm. Преди време ми беше казал. А, даже по едно време ходих и на двете. Как ти стигаш времето? Примерно. А, първата част на участието, ако двете са в студентски град, отивам при едната, после при другата. Ти като свободна електронната, да? <laughs> ти в другата е дискотека. Кажи, Деслава, с какво те впечатли? А, кое беше така първото нещо, което те грана в нея? Ами гласай. Гласай визията. Някога възхищава ли се като жена? Мисля, да искаш да и подражаваш, да изглеждаш като нея, или? Ами, по едно време бях руса. Да, знам го този период, между другото. Искам да кажа, че Петя керонова е страхотна руса. Тебе много ти отива русата. <сък> Може да вземаш да го върнеш, да. Според мен е много така ти... Отваря ти чертите <сък> и... А, но как след Деслава ти се прехвърляш на Преслава? Как се случва тази промяна? Рязка. Рязък за вой. Ами, не мога и аз да си го обясня. По-скоро просто видях, че няма да издържа mm -hmm. нали, по този начин. А, плюс това имаше нали, един период, в който Деслава не беше и в България. И така. Mm -hmm. Помога, да. а, почнах да, основно да, да ходя на Преслава и така си остана. Викаш ти и така ли че беше преграда? Буквално много плавно станаха нещата и аз не знам защо. но... На кого си ходила на повече участие? На Десислава е, или преслава. на пресо? На кого си ходила на повече участие? На Десислава или на пресо? Броява ли си ги колко участие си била? Не. Но така или иначе десеслава 5 години. Докато преслава почти вече, 20 години. Което... Вече 20. По едно време ходеше само до средата на България. Това си ми го казвали, защото отиде до Велико да. Турно и до Полив. След това нататък не ходеше към нали, mm -hmm. източна България. Е. Сега ходиш навсякъде. Защо? Значи, заради пандемията, mm -hmm. буквално цялата тази тръпка ми липсваше. Пандемията беше около две години, мисля, че нямаше да. участие. И почти ти, какво прави нямаш... е през това почти. време? Почти. Почти имаше някакви къси, но мисля, две-три ли. Да. Толкова бяха. Какво прави ти през това време? Ами, общо взето, вкъщи каквото мога, нали? Защото, нали, си работихме от вкъщи и съчетавах. Работех си от къщи. Помагах в къщи, нали, mm -hmm. защото много често пък а, си бях в Хасково, mm -hmm. нали, тъй като на компютър се работи. И ще се пребрежда до Хасково. Да. Което ли беше най-много в тия две години? Значи цялата тая тръпка, която има на самото участие, всички са ме питали, нали, добре, тя пе едно и също... А, да, един и... вид, а, един и същ филм гледаш, защо? Mm -hmm. И аз им обяснявам, че винаги е различно. В смисъл, че а, значи, някои си изкарват лошите емоции, като а, релаксират с спорт. Да. Други, а, примерно, гледат филми или пък са с приятели. Mm -hmm. а, с, примерно, събота и неделя. А в случая аз намерих тая формула, че като отида на участие, буквално е забравям за всичко. Това е твоето нещо. Да. А ти пиеш ли, ухо, когато ходиш на участие? Пия. Колко? Много, малко или една малка водка и си тръгваш? Да ти кажа, не съм много по-алкохола <сък> по принцип. Не, че не мога да пия, <сък> но не отивам <сък> там заради това. Пресова, колко часто има на месец горе Зависи. Значи, лятото мога да кажа, че сигурно за, за два месеца са и се събрали близо 100 участи. Ти беше ли на всички тези Общо заето да. Общо заето да. С изключение ми... на нали, малка авария с мен, която просто нямаше как да... Разкажи ми за нея, ако можеш. А, ами бях с а, навехнат крак mm -hmm. и, и за това. Това не ти се случва за първи път, но по-късно ще говорим за него. Кажи ми, да. кое е, е най-далечното място, където си била на нейно участие? Била ли си извън България, всъщност там в Лондон? Мисля, извън България не. А мечта ли ти да отидеш някъде извън Разбира България? Разбира се. Но винаги все нещо се разминават нещата. А аз по принцип, като че ли си ми е най-добре в България, много странно може би бих се чувствала. Извън България. Извън България. Това може би от зодията ми, аз съм много земна зодия. Коя зодия си ти? Телец. Най-хубавата зодия, аз ще кажа тук хората Двоен. долу в, в, в коментарите. Двое, защото и ацидента ми е телец. Къде в България си била на най-далеч? От София? Ами Добрич, Добрич. Родния град, Силистра. Де. Силистра, Руса. Няма, няма град, в който ти да не си била. На и, част, и села, включително. И села. Обиколи държавата, за да обикнеш е твоите райони. Да. Ти може да напишеш един път е водите, според мен. Абсолютно. <laughs> как би описал живота си с заглавие на песен на Преслава? <laughs> Виж какъв хубав въпрос е. Интересен въпрос. Може би. Пази се от приятелки. Да. Пази се от приятелки? Да. Защо, човече? А, да. Имаш ли приятели истински? Ами, не, че нямам, обаче трудна работа. Смисъл, установих, че с времето остават само приятелите, които са ти още примерно от детските години или пък от училище, от университета. Ситото на живота се казва това да. нещо. Колко пъти са те предавали твои приятели? Много пъти. Страдаш ли от това? смисъл, останал ли ти е някакъв Белег да те е страх да допуснеш някой до теб? Да, Определено. Колко е, истински човека имаш за тебе в момента? На които, дето се вика да им се обажа от вашата през нощта, ще каже, идвам, помагам ти. Ми, искам да ти кажа, че са двама трима не повече. Двама трима. Да. Еми, да, пази се от приятелки, Наистина, твоята песен. Така, как се случва? Да имаш време, да пътуваш, да работиш, ти нямаш книжка, доколкото знам, нали така? Нямам. А някой искал ли си всъщност да изкараш книжка? Има ли е някакъв такъв период в живота ти, където искаш да шофираш? Ами, имаше такъв период. И? Обаче нещо се отказах, смисъл, на листовките леко се попровали. Значи <свили majesty> на листовките а, до Курмона стигнали или не? Не, не, до листовките. До листовките. Нямала дори практика, никаква. Но после установих, че просто е трябвало да не се отказвам така лесно. А сега били изкарала книжка? Да. Няма ли ти много по-лесно? Замислям се определено. Еми, ай да вече крайно време. Някой автошкола, ако ни гледа, между другото, сега в момента да те взема за инфуансър, ти ще си супер вайрал. Мисля, че ще стане топ клип. Кажи ми, как успяваш да намираш време, да пътуваш с влак, с споделено пътуване? Как се случва това нещо? Ами, с много организираност. В смисъл, почти нямам време за странични нали, дейности. Миналата сема на колко участия беше? На три. На три участия. Къде бяха? Значи, а, чак толкова не съм обикарала. Да. Ама на Благоевград, София, Пловдив. Има ли случаи, където оставаше и така? Няма кой да те пребере в София. И всъщност, какво прежа в тия моменти? Ти трябва да чакаш или някакъв влак, или автобус. Какво прежа в тия моменти? Ами, просто намирам а, начин нали, да отседна в някоя кафене mm Обикновено, нали, денонощно кафене си намирам и така. А ти вече трябва да имаш приятели във всеки един да. град. То е толкова Преслава някога предлага ли ти е примерно да те взема с тебе, да те да закара до някъде? Защото пък, нали, от друга страна да не и досаждаш. Само значи, а, да. по принцип, а, нали, тия неща аз не ги коментирам. Уху. Но случвало се, да не е било да, да се вика да те оставя. Много да повече да няма да коментирам. Добре. А, как ти стигат парите? Толкова много обикаляния, това не е без пари. В смисъл всичко струва, транспорта струва пари, входа в дискотеката струва пари, алкохола вътре също струва пари, дрехите ти дори. В смисъл всичко а, се опира до разходи. Как успяваш да, а, да си разпределиш парите? Много трудно, не успявам. Трудно колко, е наистина. Колко пари ти стигат на месец? Много зависи. Защото, примерно, лятото, нали, определено трябва повече пари. Mm -hmm. С толкова обикаране. Значи, примерно, не съм смятала така, но едно 1500, 1500. лева лятото. А добре, горе-долу смятам. Примерно 800, 700-800 mm -hmm. зимата. Колко пари а, всъщност даваш за пътуване? Смятала ли си ги или, не. или не? не? Не обичам пред вама родители, математици и информатици. Не, не е не, твоето нещо не. точно да смяташ. Не. А успяваш ли да отидеш на почивка сама, дали с твой приятел или приятелка? Имаше ли правилно това лято някъде екскурзия да отидеш? Ами, тъ, аз това нещо го планирах обаче заради инцидента, който mm -hmm. тогава 40 дена не мърднах от вкъщи. И общо заето се провали. Общо заето се провали. Да. Добре, говорихме за Прасова, нека си поговорим и за тебе. Какво те прави щастлива? Освен участията на Прасова. Правиме щастлива да съм със семейството ми Уху. и с приятелите. А, правиме щастлива, нали, най-вече когато другите около мен са щастливи. Уху. Защото аз съм такъв човек, поемам енергията на другите. Около мене. А в любовен аспект, как са нещата? Ами, не знам какво да кажа. По-скоро, вече много трудно се доверявам на някой. А има ли си някоя голяма любов, където така да ти остана и да ти е още, дали болка, дали тръпка, дали я се връщаш с усмивка? Има ли някой човек, който да го наречеш истинска любов? Да, да, има, разбира се. Обаче, пак казвам, не мога така по- конкретно да документирам, разбира се. В колко време ти е била най-дългата връзка? Ами, пет години. Пет години? Yeah. В тия пет години ти не си спирала да ходиш по участие, нали така? Не. Някога казва ли ти, примерно, а, не ми обръщаш достатъчно внимание, моля те, нали, спри се, а, седни си малко вкъщи, остани вкъщи. Има ли някакъв е, такъв да, момент? Ти то, как си? реагираш тогава? И, <същ> общо заето, а, реагирам доста негативно, просто защото, нали, човека, който е до мен, трябва да, да Ме харесва такава, която съм. Трябва да ти уважавам. Точно. То не знам вече дали е хоби или начин на живот. Вече и аз не знам, но. Може би и двете. Може би и двете. Да. Ако беше певица, как ще да се казваш? Какъв щеше да е твой псевдоним? А? <laughs> Интересен въпрос. Много готин. Де. Сега се замислям. Ами, честно казано, може би бих си оставила моето име. Твоето име. А, аз си го харесвам. Петя. То означава камък, аз си харесвам много името. Значи, а може ли да очакваме нещо скоро от теб? музикално? Ами, надявам се. Надяваш се. Сега с, uh, Всички TikTok... продуценти, които гледат в момента, моля ви. <сък> Същото, какъв стил? по фолк ли би пяла или някакъв друг стил? Ами, всичко. Общо, взето аз съм меломан, така че... Не разграничаваш музиката на по фолк на, на рап, на трапи и така нататък. Не. Какъв друг стил музика слушаш? Ами, гръцко много обичам. Гръцко, така е. uh поп. Какво се си пускаш в свободното време? Примерно докато пътуваш или докато се разхождаш някъде? Ами, много често на слушалката си слушам музика. Каква? Ми е релаксиращ. Специально... Специално аз като, като пътувам, Mm -hmm. Няко път си пускам и на преслава баладите. Баладите. Да. Вкараш ли се в клипа така да гледаш през прозореца? Аз <laughs> много често го правя заради това, те питам и тебе. Когато си пусне някоя балада на сушалки и като пътувам, винаги гледам през прозореца и си мисля, че съм в клипа. <laughs> точно а така ми... се чувствам. Н не точно, но просто така релаксирам. В смисъл. А... По-бързи или по-бавни убавин... песни? Харесваш. А, по бавно По-бавни. По Баладични с хубав тежък да. текст. Да. Ако можеш да прекараш един цял ден с преслава, как би го подредила? Интересен въпрос. Нали? Днес кът, направо сценария ми е 10 от 10. Днес съм се специално за теб. Ами първо бих я поканила в родния ми град, mm -hmm. нали да запознае с града, да я запознае с статуята на Богородица mm -hmm. в Хасково. Просто да я разведа. И да седем на, на кафе. После. После естествено бих я завела вкъщи да я запознаеш с моите роднини, с близките ми и така. После вечеря. Не си ли мислила какво би направила? Не съм, не съм мислила много. Може да. Остава ли ти време толкова обикаране за любов? Сега вече. Не. Трудна работа. Трудна работа. Добре да ти обикаляш толкова заведения. В заведенията има доста хора. Не ти грава така някой вниманието, примерно да кажеш, бе, то готин, примерно. Искам да се запозная с него, дори чисто приятелски, нали, не ти говоря само за любов. Няма ли някакъв такъв момент, където да се преобщаваш с аудиторията? А, разбира се, обаче просто, пак казвам, аз а, напоследък усещам, че трудно се доверявам на някой. На мъж, особено. А, жените те също са малко тегави за доверие, ако трябва да ме питаш. <laughs> мене, честно. А, да. Липсва ли ти това да имаш някой, при който да се прибираш, деца вика, да си сядаш вечерта си, вечерата заедно, си кажеш как ти е минал деня? Липсва ли ти това нещо? А, разбира се. Обаче mm -hmm. най-интересното е, че просто вече свикнах от доста време с това, че съм си самичка. Mm -hmm. А и аз като цяло в София, понеже съм на квартира, mm -hmm. и съм била винаги с хазайки. В смисъл, при това положение, доста, доста често. По-скоро компания са ми правили хазайките, а не някой мъж, защото. А живяла ли си с някой? В тази пет годишната ти връзка също с би трябвало вече да се е стигнало до. Значи имаше съжимтост. период, в който да. Да. Колко време? А, както казах, нали, тази връзка, която беше петгодишната. Пет години живяхте заедно. Да. Постоянно. И... Той те търпеше, ти се прибираш късно вечер или рано сутрин, <laughs> да му там да го се Как го издържаш това нещо, той? Ох, не знам какво да кажа. Еми, кажи как ми... си е било? Общо взето, трудно му, му беше на, на него наистина да свикне с това нещо. Uh -huh. Ама в даден момент просто нещата стигнаха до там, че, нали, аз му казах. Примери се просто, че. Това нещо няма да, да се промени. Да. Би ли направила компромис с себе си заради някого? Мисля, да спреш да, да обикаляш толкова често и да... А, едва ли не да не обръщаш толкова внимание на човека от тебе. Би ли направила компромис за някого? Ми трябва да е, не си на сляпата неделя. Пак казвам, трябва да е все пак човек, който... Не в смисъл, който съм сигурна в него, mm -hmm. който няма да ме предаде. Питам те, защото аз лично два пъти в седмицата съм на работа в плаза, ти знаеш, и се прибирам доста късно вечер и събуждам моето гадже. И той вече е свикнал, но той правилно е направил компромис с себе си, за да мога mm -hmm. аз нали, да работя и да се чувствам добре. То това е важно. А, да, но от друга компромис. страна, твоето нещо пък е хоби. Нали? Ти не изкарваш равно приход от това нещо. Към. А и за мен човекът от тебе трябва да бъде толкова, толкова много да те обича, толкова да е всеотдаен и да, даже бих казала, че трябва може би да е... Да нали, имаме общи интереси. Да имате общи интереси, точно това. Трябва ли пораз... той да харесва много музиката или преслава или... Каквото и да е смисъл просто да, да сме на една вълна. Би ли имало нещо със света на преслава, директен въпрос? Да или не? Е, защо не? Поне двама ще си ходите по участие. Не, да? да, в смисъл, ето точно това, за което да. говорихме, общите интереси. Защо не? Вече си доста по-разпознаваема, предполагам, че вече като влезеш някъде в заведение, всички те гледат. Имало ли е моменти на свалки? Сваляли ли са те в дискотека? Много ми е интересно. Сваляли ли са пет кирона в дискотека? А, най-интересното е, че са ме сваляли преди да съм разпознаваема. Ти си доста разпознаваема на Ама сега, сега по-скоро всеки иска снимка. Не, не подхождат по-скоро да те поканят, примерно, вечеряне на кафе, ами директно може ли снимка? Да. Искам да ти кажа, че който управител да съм питала за теб, всички те познават. Много преди да станеш вайрал в ТикТок, ти си толкова популярно разпознаваемо лице в а, научния живот на България. Не само на София, но на България. Така че трябва да се, да се гордеш. Какво мислиш за секса за една вечер? Правила ли си го? Все пак си при Няма как да не ти задам такъв въпрос. Има Пърпомедно. ли моменти, където си се отдавала на желанието, на емоцията, на чувствителността си и да правиш такива неща? Не. Или секса за теб не е, е нещо супер нещо. лично? Не е моето нещо. Правиш ли секс на музика? Да. На Защо каква? Е? Сега, ако кажа на, на каква, ще ми се изсмееш. <laughs> не, няма. Напротив. Аз не обичам да правя секс на музика, може другото. Не е моето нещо. Много ме разконцентрира. Значи най-странното е, че музиката беше... ама много тежък хеви метал. Хеви метал? Да. Стига бе, човек. Сериозно? Това Абсолют. те хефи? Това те предразполага? Или не, просто Не, човека... то по-скоро заради човеква среща. Той харесваше... Той харесва хеви см... метал и ти, ти каза, okay, да. окей, това, това е тази вечер а, нашата музика. А Така, какъв тип мъже харесваш ти? Сложен, много сложен въпрос. Има ли определен тип мъже? Примерно висок, с тъмна коса, с светли очи, не чак толкова висок, здрав, слабичък? Не много високи, но все пак трябва да са, как да кажа, да са мили. Да са благи. Точно така. Атлетичен да, да не са груби, да смисъл не обичам... Коя груби, зодия трябва да е? Айде, ти си по зодиите ха ха Интересно. Да Ни. Не знам, може би само рогато би ме изтърпяло. Козирог. Почваме да ти търсим един козирог. Аз ще правя един кастинг. Прочетах доста от коментарите за теб в TikTok и в Фейсбук като цяло. Много от хората много ти се радват и много ти изкяват, че ти го правиш... Толкова естествено. Имаш такава усмивка има такива е, блещукащи светлинки в очите ти, когато си на участие. А, даже имаш един лав. А, ако на те гледа така, както Пети Киронова гледа Преслава, не е за тебе. <laughs> да, см... Имаше обаче и лоши коментари за теб. Да, имаше, разбира се. Хората няма казват, как... че ти си обсебена от Преслава, че това е маниакално състояние. Ти какво мислиш? Как би отговорил на тези а, реплики? Не, Тук аз дори даже не бих е отговорила. Не бих отговорила. Мисъл, не бих отговорила на такова нещо. Аз а гледам само, само позитивно гледам. Жегва ли те по някакъв начин, когато прочетеш такъв подобен коментар? Не. Не те жегва? Не. Някакси си съм се научила а, просто да, да игнорирам изобщо все едно от този коментар го няма. А жегва ли те, когато видиш нещо лошо за преслава? Защото аз лично съм виждала как я защитаваш, което е страхотно. Но зависи, мисля, че по-скоро за нея те жегва повече, отколкото е за тебе самата. Зависи, нали, какво е написано за нея. Смисъл, а, просто то е нормално, след като съм и такава голяма фенка от толкова време. Mm -hmm. Няма как. Кой е най-големия жест, който си правила ти за нея? Mm -hmm. Подарък или дори... Е така, едно писмо да й напишеш. Това ще си го запазя за мене. А, Много са. Ти, между другото, за рождения ден почти всяка година е, имаме един чат през Слава Сармих за хората, които не знаят, аз също съм а, там. Почти всяка година се събираме и правим някакъв такъв подарък. Дали uh -huh. колаж, дали... Нещо, което е така, ще остане, защото тя може да се позволи абсолютно всичко, в крайна сметка. Но ти си организаторката всеки път. Няма uh -huh. такъв момент, в който ти да не организираш някакво. Общо заето, да. А сега а, и за Паула, смисъл... Да. Аз а, това дете много харесвам, защото е много, много е палава, много, много естествено се държи по, нали, като на концерти, като mm -hmm. я видя с майка. и Което е много добре. А преслав... От малка е свикнала явно. Еми то, да, с такава няма майка, няма как. А Преслава, какъв голям жест е правил за теб? Нещо, което така те е трогнало и и до ден днешен, като се сетиш, се сещаш с усмивка. Е, разбира се, че има такъв омъж, си го запази за мене. Еле, толкова прекрит гост никога не съм, а, не съм имала. Заговорихме за, за деца. Ти ли искала да имаш дете? Да. Момченце, момиченце или... Няма значение. Няма значение. Аз съм сигурна, че... Всъщност не съм сигурна. повечето родители... А, избиват тона комплекс и комплекси желанието си да детето им да постигне това, което те самите не са постигнали. Да, ти ако очевидно. имаш дете, ще го накараш и да стане певец или певица. А, не бих. Не би. Защо? Защото вече отдавна съм осъзнала, че а, всяко дете си има свой път и е даже много-много зле <съкъл> а, да го насочиш на там, на, на където ти искаш. <съкъл> Въпреки, че да, ние тълците сме малко, защото имам приятелки тълци също, сме малко като малко... черта и като имаме дете и трябва да е така и така. Трябва да е това, което, да. което вие кажете. Кое е най-глупавото нещо, което си прави от любов? Което ти. Сега го като за, се за, замисля. За <сък> Интересно. Виж къде те върнах чак. А, може би а, веднъж на, на едно участие mm -hmm. на Преслава mm -hmm. а, буквално и аз не знам как стана един човек, който е от Стара Загора. Така. Тя самата много добре знае случката. Така. А, без да ме познава, без нищо, ме изкара при Преслава. Така. И аз тогава просто, не знам, може би беше някакъв порив. И той буквално ми поиска ръката пред нея. И, И спонтанно се, нали, се разцелувахме с него. Да. Сгодихте се на сцената. Един така, вид. Да Един вид, да. Да. Това беше най-штурото нещо, което съм правила наистина. Най-штурото нещо. Да. А, пропуснах да разкажем историята за щупания крак. Аз, понеже знам, искам да разкажеш на хората, защото това е а, много така един преломен момент в твоя живот. А, ти доста време не ходеше тогава на участие, но си хора с щупен крак. Разкажи всъщност какво стана? Как си щупи крака? Значи, всъщност, преди 4 години. Си щупих крака mm -hmm. и тогава наистина не съм можех да ходя mm -hmm. изобщо на участие, сигурно 40 дена. Mm -hmm. Въпросът е, върши? че сега. Какво Значи беше катастрофа автомобилна, но както иде. Сериозно ли? И, да, и то пред 6 -то репел. стига, човек Да. ужас. А, беше много неприятно наистина. Mm -hmm. Mm -hmm. Просто тогава трябваше да си взимам новата лична карта и. Mm -hmm. И така станаха нещата, че просто <сък> не искам и да си го спомня, това беше да, на да, да. много гадно. Да. Точно сега, това лято, същия този крак го навехнах. Той, може би, по-скоро вече ти е останал и по- слаб, да. нали? Точно да, точно така. Uh -huh. а, просто бях много натоварена и с целия багаж паднах на страни и така отново 40 дена не можех да Дъмръдна. А ти с чуфрането на крака пак ли 40 дена не си излизал от вас или тогава повече? Ами да. да. И после те видях с чупания крак на участие на пресола. Ето това се казва истинска любов. Още не беше наистина. Още не беше зарасно. ти мисля, да. че даже беше с патрици или уху, тогава. Уху. Не с а, турникет. Да, как, как се реши да отидеш? Или викаш вече, не мога да издържам, <сължам> това положението. Щупан, не щупан, крак, отивам. Ами, просто прецених, че вече мога да отида и така. Ти самата имала ли си моменти, където прено те казваш, бе, чакай да си почина малко, чакай да пропусна едно участие, изморена съм, нека да си обърна малко внимание на себе си. Имало ли някакъв такъв момент в живота ти? Имало, разбира се. Обаче, и... Обаче, момента в който се сетя за участията и ми минава всичко. Освен пак казвам тия случаи, които няма как. Които са неизбежни. Да. <laughs> Какво ще правиш, когато пресола спре да пее? Защо съм си и замислила. Защото то, виж сега, всеки един изпълнител има един момент, в който вече трябва да е изморен, има нужда от почивка. Ти какво ще правиш в този момент? Наистина не съм се замислила. Може би ще продължа контакта с нея, ще слушам нейни песни и това е. И това. В смисъл ще си пишем. Но ще, ще ти липсва много да. емоцията от участията? Да, емоцията ще ми липсва. Има ли някой млад изпълнител, който така до, до някаква степен ти напомня нали, на ранната Преслава, те, те грава? Има ли някой такъв, а, който да му се възхищаваш? А, сега ще ти кажа, че съм чувала Джия, mm -hmm. как пее. Наистина е много добра. А, Лидия, защото Лидия да се с с Преслава. Лидия също... Да, Лидия харесва ли ти? Да. Джулия. Джулия също. Да. Като цяло харесвам младите певци, които могат да пеят. Mm -hmm. Кой друг Ш... според тебе може да пее? Данна. Също. Да. да. М много са сега да не обидя някой. <laughs> много са. И са много сладки. Ти вече можеш да си направиш един фен клуб според мен. Е? и мога да направиш едно събиране на, на хората, които те скефат. И искам да кажа на всички изпълнители и хора въобще, които са в публичното пространство, че ако имате един такъв човек като тебе, който да ги следва и да ги обича и да ги подкрепя, както преславата има в твоя лице, значи са успели в живота. Правя ти един блиц, след който ти може да ми зададеш един въпрос, така че се помисли. В блиц трябва да отговориш бързо. Сладко или солено? Солено. BMW или Ауди. БМВ. Висок или нисък? Нисък. Галена или пресове? Преслава? Преслава. Първа среща, вечера или дискотека? Дискотека. Дискотека? Ма ти си парти звяр, бе, човек. То ти личи <пълзвяр> далече, че си парти звяр. <пълзвяр> Имаш ли въпрос към мен? А, да, имам. Давай, може даже повече от един. На теб ти позволявам, защото <пълзвяр> човек. <пълзвяр> а кажи ти, какво намираш в Галена? Много ми е интересно. Ама защо така си мислиш, че харесвам повече Галена? Аз ги харесвам и двете. Галена прави един не, не, тип не, музика, не, мисля нищо. Преслава прави друг тип да, музика. Да. харесвам и като жена. Преслава харесвам като изпълнител и като артист. Галена харесвам и като жена. Не, че Преслава не харесвам като жена, просто... Аз не съм казала нищо. Да, просто харесвам ги и двете, защото... А, но ако трябва да съм честна, прослушах по-фолк заради Преслава. В вече почнах да. Да, да слушам и Галена. Преслава ми е Тръпка, ти знаеш. Ние сме се засичали по много така. участия. Има страхотен глас. А, пак казвам, двете правят различен тип музика. Абсолютно. Да. Имаш още ни въпроси. Как, какво би направила така? ти? Така. Примерно, за да впечатлиш галена. Много ми е интересно. За да я впечатля? Да. Ами мен е цел в живота да я впечатлявам. Примерно, Мисля, че не. по един или по друг начин вече сме намерили общ език. А, това са хора, с които аз работя. И през слава и галена, аз съм им била фенка до някакъв период, но вече са хора, с които аз работя и не трябва да показвам пристрастия по никакъв начин. Това е моята работа и а, трябва да се разгранича от това да, съм, а, да се вълнувам. Нали? То няма как да не се вълнуваш, при положение, че години наред си ги харесала и още ги харесваш хора, но... Um... Да, има ли я тръпката? Исках да питам. При среща с Галена, Преслава. Ами с Преслава много се притеснявах, когато вземах интервюта в Плаза, защото Преслава ме познава от 13 годишна. <laughs> а, и ми беше ей така, ей така, цяла вечер и викам, Боже, Господи, не мога да повярвам, нали съм го доживяла. Този момент да, да имам честа да го направя. Ама то, това е хубавото, че и тръпката, наистина, защото да. тя като изчезне е се... притеснявах се, доста ми тръпереше гласчето сега. Няма какво да лъжа. <laughs> а, и за мен беше чест и удоволствие наистина. Пете, благодаря ти и пожелай нещо. Ето в тази камера на хората. Искам да им пожелая да са много позитивни и да виждат само хубавото в нещата. Изпей нещо за финал. Нещо, някоя твоя песен, която е така да те грава и да те, да те кара да се чувстваш окей. Okay. Добре. Нещо на преслава държа. Задължително. Има ли в менюто ви водка с отеха? Двойна ми дайте за негова сметка. Благодаря ти, Петя, че беше мой гост за мен. Беше истинско удоволствие. Това Хора, също. последвайте Петя, обичайте се, имайте такава любов, каквато има тя, защото тя е изключително добър човек. И така, последвайте ни и ще се видим в следващия подкаст.